Повече от 15 години семейство, живеещо на улица Рила номер 31, складира различни отпадъци пред своя дом, което е тяхно право. Проблемът обаче проистича от това, че ежедневно вятърът разпилява боклуците пред домовете и на останалите живущи. Затова потърпевшите потърсиха съдействие от RMTV. Най-ощетени са семейство Якимови, живеещи в непосредствена близост. При малко по-силен вятър не отива нагоре до балкана, а всичко отива на площадката, която е пред нас. Всяка сутрин съпругата ми чисти дори чували. Много пъти се е случвало пред хода да има вече от вечерно време оставени отпадъци и сутрин котки и кучета са разкъсали и посипали отпадъците пред гаражните врати. И жена ми отива и чисти. Проблемът за семейство Якимови датира от настаняването им в имота. 91-а година съм признал да живея. Те са малко след мене, може би, да кажем, 95-та година. До сега положението е същото, само се променят един вид отпадък с друг вид отпадък. До сега по-чисто не съм го виждал. Проблемните съседи не почистват склада си, а само добавят по нови артикули. Това е старо, обаче вижда се и пресно изхвърленото. Тук едно време беше контейнер, той с властта на тъста си премахнаха контейнера, че му мерише. А сега това не му ли мерише, не знам. На него му мерише, пък на нас от тук като духне вятъра, може да си представите надолу какво става. Кой трябва да почисти отпадъците пред живеещите на улица Рила 31? Това е дело на общината и той няма отношение към това нещо. Той има в предвид, че улицата и тротуара, той няма отношение към тях. Ето това нещо, като минават коли, всичко отива през прозорците вътре. Гаража ми постоянно го чистиме, защото гаража ми е малко по-различен от другия. И всички прахоляк отива горе. Пред моята къща общината не е дело на общината, пред неговата е дело на общината. Сега тук водоноска няма да дойде да мие улицата. Ние сме доволни, че все пак я асфалтираха, защото преди ходехме с бутуши в калта тук. Сега ходим с чехли. Екипът ни направи опит да говори с хората, от които цялата улица Рила се оплаква, но безуспешно. В името на добрите междусъседски отношения потърпевшите не са подавали сигнал в община Враца. Хората, които ежедневно чистят чуждият боклук, обаче апелират. Да си почистим пред къщи, после да си почистим града и чак тогава да почистим и България. Да не чакаме някой друг да свърши това, което е в обсега на нашите възможности.